Гаюс Макота и Октавио. Много ясно се забелязва вече това позициониране. А напред офанзивното трио вече го коментирахме. Шанс за Арда Лъчезар Котев стреля. Спасяване от Иван Караджов. Прилта има прекрасно нападение от сините. Ще бъде интересно как ще действат техните фан Тилев. Румен Румов му дава широчина. Тилев влиза навътре заради по-силния си десен крак. Чудесно подаване в страни. Разочароващ удар. Ново. Добро движение леко назад, за да не бъде в засада Деян Лозев. Достатъчно далеч от Александър. Не е чак толкова нестандартно за него да бъде офанзивно позициониран по терена. Шанс е за Баро, е удар на Ривалдо. Вижте колко навътре по терена е левия крайен защитник Александър Георгиев. Прекалено много свободно пространство за Ривалдо. Откровено той реши да стреля. Се каза губи по таязмото. Това бе само преди два. Ето го центрирането на Румен Румов. Геннадий Ганев излиза, а Тонислав тогава не намери баланс при своя отскок. Изстреляне точно тук отлично. Какви забележки може да има и към Геннадий Ганев? Фуртадо. Динго Бакалов. Порядко използван напоследък е Бакалов. Центриране за Лион Фал. Пада на тревата Лион Фал. Дуспа. Удобно задържане. Тогава Петър Занев получи жълт картон. А това, което виждаме, че Лозев е зад гърба на Лион Фал и е много по-вероятно Фал да играе с топката. Доколко обаче... А Лион Фал. Удар на Фал Иван Караджов с Е. Караджов просто не спира. Спаси Дуспа срещу Славия в полуфиналния реванш за купата. Мисля, че спаси три дуспи в хода на целия минал сезон.